Здравейте! Отново сме в Dream League Soccer. И отново мисля, че играем с Атланта или мачът се прецаква или ние си играем с Атланта. В този епизод ще изиграя един матч и ще си оправя екипите. Невероятна атака. И още в четвъртата минута Даринък си вкарват. Значи ще си оправя. Може името да изчисля, не знам как. Още нямам сейв гол. Сейв над гол. Steps up to steal the ball. Oh, nice Хендерсон. Невероятен спринт от Хендерсон. well intercepted. Но също така невероятен... фал. Казва вантаж, не дава фал. Поне така е само. Това не е толкова бързо да я стигна тая. И също така искам да кажа, ако сте видяли невероятен гол на Варди срещу Ливърпул. Просто сега шанса. Дали ще вкараме красив гол? Не. Майко! О, това ще го запазим. Първият ни гол от фал. Хендерсон. Запазихме го. Невероятен гол. 2-0. Това вълих, че не го очаквах. Вижда, че ще излезне фалът. О, ще стане 3-0. Масон, спаси. Challenge. Oh, that's given away. Shoots. Oh, it's gone in. A fantastic goal. Искаме. Ето го фен на Ливърпул. Един на един, 2 на 1 за нас. Водиме. Удар! Невероятен финиш на Исламович. 3 на 1. Невероятни голове до сега и за двата отбора, но фаут на Хендерсон беше невероятен. Аз не очаквах да влезне тази топка, защото много задържах, мисля, че ще отиде в аут. Невероятен рефлекс на вратар тук да фане тази топка, казаха и коментаторите дори на играта, че е бил невероятен рефлекс. Питвам се да скарам топка. Тъч за Атланта. Леп матч. Атланта даже ме не биха или беше равен. Сега ние ги водим с невероятен 3 на 1. Това не може да стигне. Той обаче... Какво ще направи това? Те ли го на 2? Фал бе! Човека го бутнал зад му счупи краката. Това е нещо. Айде, въртам.
О, Mountain Pass тук. Още един. И още един. И нямаше да. And he's given possession away in a dangerous place. That's a Ехе, селянин. well on Добре, target. така ще е отдалече, докато не си купим хубави играчи. Nice work there. Well intercepted. And he stayed on side. Сега какво е това? 3-0, 3-0. Now 3-2. Добре, сега ще разиграем отзад. Още 5 минутки. 4. Две. Ух, как ми направиха, бяха зали, не бяха карали. Henderson. И ето. Е, така става атаката. Well intercepted. Defender could be in trouble here. He should... Ето я! So easy. Ма това не е красив гол за запаметяване. Днес ще има сигурно още един клип на League of Legends. Ще играя Ranked. Вече съм бронз 4, бех бронз 5, но излезна. It's 4-2. И сега ще се опитвам да излеза към Silver. Пускам го As indicated, 1 minute. и сигурно повече няма да мога. И край. Колко пари ще взема? 36. Винаги е 30 нещо. Например, след трето първо с Слонзи с 4 игри, 4 победи, 0 равенства, 0 загуби, 7 гола, 12 точки и Хамбург има 12 точки. Добре. Сега отиваме в клуб и почваме екипите. Имаме да си вземем каквито искаме екипи. И мисля, че не, нямаме за тези. Първи какви са? Басундала. Мисля, ето така бе. Ще купим за 150. И сега, тениската ще е черна. Не, тениската ще е червена. Потом тези ще са черни. Кралчите ще са бели. Пантонките ще са черни. И номерата. Номерата ще са бели. Е, така ще изглежда екипът ни. Отиваме на следващия, който ще е ето такъв, като тези ще са черни. Тениските ще са черни. Отстрани тези ще са с червен, не, с бял цвят. Панталоните, това ще си бел, калците ще са бели.
И пантонките ще са бели. Вратарския холм. Зелено, черно. Ето така ще е. Ето. Зелено, черно, черно. И картите ще са черни. Бялото да намеря, той ще е тил бяло. И отзад ще е бяло. Ето. Този пак ще е така. Само че ще е да, жълти калци, жълта тениска, сиво май няма, това няма жълто. Значи това ще е бяло, това ще е черно. Зад номера ще е черно. Калците ще са черни. И номера ще е бяло. Така, екипите са ни готови. Само номерата да им сложим как ще да са. Тук ще е 4. Тук ще е отново 4. На вратарите ще е 2. 3. И екип. Сега. Това ми е отбора. Хендърсън номер ще бъде 14. Обувките му такива. Добре. Да видим фри трансферите. Няма да взема такъв. И добре. Да направим матч с новия ни екип. Така. Това ще е след този матч. Ще свърши епизода. Да видим дали ще ни върви с тези екипи. И с колко ще бием, ако бием. Тази игра има край, така че ще я превърта и след това ще спра да снимам на нея. Насада. Лош пас. Отне топката, обаче подаване към Масло. Не върне Масло. Ще има ли града?
Ето за такива позиции да говоря. Виждате, разграха ни, отнехме топката и за 2 секунди се получи невероятна атака. До оцелване на градата. Аз поемам топката. Ще я центрирам. Центриране. Не, много силно я центрирах, защото Крофт ще да я удари главата. Не. Спусна. Какво ми прави вратара? Вижте вратара ми сега. Виж как си спуска. Как му така да изпушваш? Сега ще направя една красива атака. Тук се спасува малко. Човек какво прави? Ето това ви говоря, само че той пропускна. Вижте какви пасове само. Мога да спуснеш така тук. Къде е практика? Как е фанат това вратар? Кой е? Сега ние шанса да вкараме гол срещу този отбор. Защо не центрира хубаво? Вижте ли това? Вече е центрира хубаво. Удари го! Yes, бе! Мамо! Това не е гол. За мен не беше хубав гол. Гол, цели гол. Какъвто и да е. Само че това на Хендерсън беше красив. Още не можем да вкараме толкова много гола. После като си купи Меси, Роналдо. Без да я спираш. Как ще железна там. Не. Човека вкара гол, тича назад, взима топката. Фаул са. Нищо пак тъч за нас. Фърна. Нямаше удар към врата. Така преди всеки тъж го бех вкарвал. Преди като играех. Какъв паскал Хендерсън! Точно до вратата. Минава този удар. Сега, докато се качва този клип, аз ще снимам League of Legends. Не знам защо не се чувам. Не мога да си го обясня. На клипа с Касади. Там се чува само Стоянчо. Така.
Кое място сме? Още сме на трето. Имаме една загуба за това. Ако ни пуснат да играем срещу Слонзи, ще стане на втор. Или срещу Хам. Добре, благодаря, че гледахте този клип. Ще се видим другия път и чао.